Здравейте, близки приятели. Познати и роднини. Ние, Тошко и Златка и нашата принцеса Микаела, ви карим да отпразнувате първият рожден ден на нашата малка принцеса Жаклин. Тържеството ще се състои на 22 април 2023 година от 18 часа в ресторант Сбъдната мечта. За вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Шабанко груп. Очакваме ви, заповядайте. Купонът ще е на Макс. Ще пратиш ли целувка? Да ви е спокойно и ви да имате такова, както ни казваме. Кажи, заповядайте. Заповядайте, мечицалка. Жаклина, прати целувка.